Добър ден, както всеки ден правиме, младите хора в ГЕРБ, успели, работещи, знаещи, можещи. Така че смяната, която в следващите години трябва да бъде направена, от сега, разбира се, като си има пари, много от тях вече има и областни ръководители на партията, трябва да направим тази добра склад между опита, знанието и дръзновението на мали. Да видим как и по какъв начин. Здравейте, казвам се Тодор Йосифов. Аз съм от Бургас и съм избрал още преди много години да живея, уча и работя в България. Много не съм се колебал в своя избор, именно заради млади хора, като тук, които сме събрани заедно днес. Аз съм завършил стопанско управление, висше образование, след това магистратура по маркетинг в Стопанска академия Свищов и живот и здраве. След година очаквам да бъда доктор по икономика и управление. Считам, че образованието е част от нашия живот. В Бургас един от градовете, които изцяло живота, както каза и колегата преждеговорящ преди мен, изцяло живота е променен в подкрепа към хората, именно благодарение на управлението на ГЕРБ, на подкрепата. Залата стана ли готова? Да, скоро очакваме официално откриване. Има много други обекти, които благодарение на вас, господин Борисов, и благодарение на работата, която извърши правителството, Бургас е изцяло променен. Хора като мен, които са родени в нашия град, преди години в началото, когато кмета Димитър Николов пое мандата и с подкрепата на правителството, могат да направят много ясно разликите, защото града е в две много различни сфери. А на Тракия детелината за Поморие прави ли се? Да. Вие? Да. Продължаваме да направим. Аз се казвам Антон Тене Берданков, инженер съм по образование. Мога да кажа също и като колегите, че при всичките тези години Бургас се разви изключително много. Няколко пъти стана най-добър град за живеене. Като влезете в общината, може да видите в ляво са табелите, даже би, че сигурно няма място, къде се са. Също така мога да кажа, че в тези мисли, че Бургас много се развива в IT сектора. Ма представи се, освен нас и другите, чуят кой? Антон Пене Берданков, инженер съм. Имам частен бизнес в собствена марка, имам ракия. От сферата на... Тя се харчи! Рекламирай си! Мога да кажа, че Бургас е единственият град, който направи по предложение на Димитър Николов кмета и благодарение на Министерския съвет и господин Борисов гимназия по компютърно обучение. В момента има голям интерес. И сега се разширява и прави се още един корпус заради голям интерес. Също се направи голям конгресен център на Морска гара. Това дава, нали, шанс на големите IT компании да се ситуират офис. Дори преди няколко година нова такава компания направи офис в Бургас. И по този начин така искаме Бургас да има млади хора, които се развиват в тази сфера, защото това е бъдещето за нас, за нашия град. Ако може да добавя, именно когато говорим за инвестиции, аз заради това съм избрал да се... Нали, да говорим за бъдещето на младите хора в България, защото точно благодарение на правителството, това, което беше направено в България, се създадаха условия за инвестиции. Аз като икономист мога да кажа, че всеки един инвеститор, който иска да избере България като дестинация за държава, където ще вложи своите средства и ще осигури работни места, той трябва да има изградена инфраструктура, трябва да има телекомуникации, трябва да има пътища, трябва да има морски, въздушен, сухопътен транспорт, всичко това, което е изградено от правителството. И виждаме инвеститорите, които идват сега в индустриалните зони, това, което се осигурява за тях като условия, това, което имат, те са готови и избират България, независимо кой от градовете ни, те избират да инвестират своите средства тук и да осигурят работни места. Не малко заводи, цехови, предприятия, там, откъдето идват големите средства за държавата, за развитието, идват от инвеститорите, които правителството на ГЕРБ създаде условията да дойдат тук в България. Именно сега... Ей, това Бургас, като вземете думата, няма спиране. И Виктор и Кола бе да къв. Дай на колегата да каже две думи и той. А може ли само преди него аз да се включа? Именно в продължение на думата,
последните 3 години, може би 3 години и половина, благодарение на всичко, което се случи с инфраструктурата.